Искам да те попитам нещо. Случвало ли се да чуваш от своите родители реплики като "това не се прави така, нищо не умееш"? Или пък "виж го Жорко колко е умен и как добре се справя в училище, ами ти"? Ако тези думи са били част от твоето детство, вероятно и днес усещаш тяхната тежест. Постоянното сравняване, критика и липса на емоционална подкрепа оставят трайни следи като ниско самочувствие, страх от провал и усещане, че никога не си достатъчно добър. Но какво, ако можеш да се освободиш от този вътрешен глас, който все още те саботира? В книгата "Диагноза емоционално самотен" ще откриеш как да разпознаеш и преодолееш тези дълбоко вкоренени убеждения. Ще научиш как да изградиш здрави отношения, да поставяш граници и най-накрая да заживееш така, както ти заслужаваш. Без страх, с увереност и вътрешен мир. Време е да спреш да вярваш в чуждите думи. Направи първата крачка към свободата и поръчай книгата и започни промяната още днес.